Не, да. Господин Иванов, така се получава, че вие сте човека, който трябва да ни осветли защо се случи за медици, според мен, изненадваща оставка на Асен Бокарев. Не само за вас, и за мен беше изненадваща оставката на господин Бокарев. А каква е причината? Каква причина изтъкна? Причините, които той с мен е споделил, са лични. Така че аз, тъй като е бил личен разговор, нямам намерение да го пресъздавам. А днес ли стана ясно, че той иска да напусне? Вчера говорихме за първи път с него, днес окончателно се финализираха нещата. Да. Какво решение ще вземе клуба за тази позиция от тук на сетне и какво се случва? Ами, това не е нещо, което ние сме планирали очевидно. Аз със съвсем сме работили страхотно до момента и по селекцията, и по плановете на това какво има да прави клуба. Даже ние имаме проекти, които в момента са в развитие. Няма да бързаме да вземем някакво конкретно отношение по темата в момента. По-скоро се съсредоточаваме тук нататък върху старта на шампионата и работата, която от това не предстои. Нямаме напрежение да запълваме тази позиция. Означава ли това, че Демио Роси вече има цялата спортно-политическа власт и отговорност? Господин Роси, що се отнася до функцията на първия отбор, това е ясно от ден едно. Що се отнася на задълженията и задачите на клуба, това се отговорност на клуба, така че тази линия винаги е съществувала. Спас Урсев, как приеми оставката на Асен Бокарев, тъй като бяха в добри отношения? Със същото изненадване, с което и аз. В очите на хората обаче изглеждат нещата най-елементарно казано, че явно има някакъв вътрешен конфликт или проблем и може би това трябва да бъде обяснено. Неразбирателство. Да, неразбирателство. Ами, разбирам ви, аз самия казвам, че нали, за мен също беше изненада това нещо, още повече то се случва буквално няколко дни след прибирането от Малта. Аз казвам, че за Асен нищо лошо не мога да кажа, тъй като сме били с него в перфектно отношение и много добре сме работили. Това е което мога да ви кажа в момента. Просто е много странно, казвате перфектни отношения, пък той си тръгна така насълзен отлески. Ами, аз разбирам емоцията от неговата страна, защото доколкото го познавам, знам, че той влагаше в това, което е правил, всичко, с което разполага. Така че, очевидно, нали, това решение и факта, че напуска Левски, щях да се очудя, ако не е провозирал от него емоция. Така че, аз по-скоро не смятам, че е свързано с отношенията на клуба и това, което се случва, просто свързано с самия факт, че той тръгва по един нов път. Какъв е този нов път, казвам? Не знам. Аз ви казвам, че просто нещата се развиха наистина много бързо в тази насока, така че не знам. А има ли нещо, което клуба е направил или не е направил по негово искане и това да е възможна причина? Ами аз, както казах, ние с него много усилено работихме, особено в декември месец покрай коледните празници в януари, свързано с селекцията на отбора. Вие видяхте, че в началото на февруари месец и края на януари ние привлекахме нови състезатели. Той участваше в основен играч, беше в развитието на тези преговори, на тези решения. От тук нататък с началото на първенството нашите намерения бяха по-скоро да работим върху организацията на клуба в футболната му част. Така че аз затова казвам, че с нетърпение очаквах да приключим с лагери с това, за да почваме да работим по други задачи, но очевидно. Това много ли ви обърква плановете, тези задачи, които ще правите и те могат ли да бъдат за намерени, така да го кажа? Ами задачите за намерение няма да бъдат. Очевидно, когато се е случило нещо, което ние не сме го планирали, не мога да кажа, че няма да представлява предизвикателство за нас, така че ние спрямо ситуацията в следващите няколко дни ще видим как ще се организираме. Нямам готов отговор в момента на това въпрос. Имате ли между кого да ги разделите тези задачи? Да, аз смятам, че поне като клуб има достатъчно хора, които имат желание и възможност да работят, така че притеснение относно това да ще се справим няма. Поне моето усещане е, че няма да назначавате нов човек на тази позиция. Аз го казах и открито. Нашата цел е не да тръгнем да назначаваме нов човек. Ние в лицето на Асен виждахме човек, който има потенциал да се развива в клуба и да допринесе за неговото развитие и затова и той беше получил тази промоция, която получи в клуба, така че ние много внимателно ще подходим към тайта. Не е ли проблем за Левски, че губи такъв кадър? Аз казах, аз не съм радостен от този факт, така че
този отговор се съдържа и нали, нашето мнение. А може ли да има неразбирателство между него и треньора Делио Роси? Не смятам, тъй като смятам, че от ден едно, когато Асен пое тази отговорност, беше ясно нали, какви са неговите задачи и какви са на треньора задачите. Аз пак казвам, господин Роси има отговорност спрямо тренировките, първият отбор, как функционира клуба в тая насока. Асен никога неговата задача не е била да бъде дублиращ тренер на господин Роси, така че не виждам как би могло нали, да има някакво такова неразбирателство. Италиански специалист как прие новината на Букарест, тъй като той, за него това е втори директор, който си тръгва в рамките на 3 месеца, 4, както е тук. Ами, също с учудване беше приета новината от страна на господин Роси. Аз разбирам, че в малките са имали възможността да говорят и да обсъждат какво има да се прави и поне от страна на това, което той споделя с ръководството на клуба, неговите впечатления от работа с господин Букарев бяха изключително добри, така че... Много странно всичко започна. Всички са доволни сме от работата и изведнъж Букарев лични причини, но не се изтъкват какви са, за да се разбере, в смисъл, да има по-голяма яснота. Разберете, че в смисъл остават доста въпросителни. Много сме доволни, но в същия момент си тръгва в началото, в навечерието на сезона. Разбирам ви, аз за това и казвам, че не мога да коментирам от към гледна точка на това, че инициативата не е дошла от страна на клуба. Казвам, за мен, аз знам какво имах да правя следващата седмица, последващата седмица с него, какви задачи гоним заедно, така че затова е учудващо за мен. Това е така, но той, нали, предполагам, чакът е такъв, подава оставка и клуба я приема или не я приема. Точно така, да. Направихте ли опит да го разобедите лично ви някакво? Аз с него съм разговарял вчера и днес. По-скоро колко непреклонен беше той в решението си и опита ви евентуално да го разобедите? Предвид резултата, смятам, че неговата гледна точка е надделяла, така че... Спас Русев говори ли с него да се опита да го убеди да остане? Не мога да ви кажа, не знам, мисля, че ти е имал опит за разговор. Извън темата на Асен Букарев, всичко около клуба, наред ли, изключвам, казвам Асен Букарев. Да, аз, както казвам, на нас не предстои сега една контрола, приятелски матч този уикенд и сме съсредоточени в това, какво предстои първи матч с Ботев и началото на шампионата, защото, знаете, ще бъде интересна втора половина. Не се ли притеснявате малко, че до се получава така, че на здрава глава се слага Лев общо? За ето смисъл, Левски сега направи добра селекция, има ентусиазъм и трънчерето на сезона се става така, но се вкара някакво напрежение. Ви казвате няма, но в същия момент има достатъчно неяснота. Съгласен съм с теб. Няма как да кажа противно нещо на това. Самите факти това говорят. Очевидно напускането на един човек от висшето ръководство на клуба остава неприятно впечатление. От друга гледна точка, отбора е добре. От треньора аз съм разговарял с него. Нямаме някакви притеснения, свързани с организацията на работа с първия отбор. Така че, да, очевидно ситуацията е такава, че не е нещо, което сме желали да се случи и съзнаваме, че ще зададе някакъв такъв горчив вкус върху нашите привърженци. А кой така, кой ще поеме? Все пак Букара беше връзката между първи отбор така и ръководството. Винаги те смятам за чата, че някой трябва да поеме някаква отговорност, след като Роси все пак е треньорът. Той не един път и два пъти каза, аз съм треньор, тренирам футболисти, които са ми дадени, не избирам аз футболистите. Ами, поне този натиск нямаме ние в момента. Нали, това се случва след де-факто приключване на селекцията, която клуба е направил, така че ние конкретни бързи задачи в тази област в момента няма. Ние очевидно ще първо ще трябва да установим какъв ще бъде реда и как ще се случват нещата от тук напред. Очевидно това е за нас основна задача, така че... Но както ви казах, нещо, това се случи тази сутрин, така че ние готов план нямаме. А той още вчера ги споделил, че има такава идея. Да. А доколко ви притеснява, че сега ще започне да се спекулират всякакви имена за този пост? Може ли да окаже това също от някакво, като да се окаже проблем и времето? Ами проблем не го виждам. Аз много добре разбирам въпроса, защото го очаквам. Сигурно до вечера ще имаме вече имена на поне 5 кандидата за позицията, но при нас това не е породило никакво напрежение. В кръга на шегата
преди време, така се чува годините, не когато вие сте били Спас Русев, но когато има някакъв проблем в Левски, обикновено нещо се говори, че се случи с стадиона, нещо хубаво. Така се случи, не знам защо. Не че е ставало всеки път, но нещо ви искате да кажете по темата. Надявам се да сте прав. Да се говори ли да се случи? Да се случи, само за приказки няма да стане. Но нещо през годините само се случваш. Да, не, само се говори, че не се случва. Да, аз имам предвид за това да се случи. А има ли някакви наченки, нещо да дадете някаква положителна информация за работа феновете? Когато имаме ние нещо конкретно да казваме, ще го кажем. Не искам да спекулирам. Казах ли, селекцията е приключила, но докъде стигна трансфера на Жуниор Мапуко и тази сума, която се спекулира в медиите, вярна ли половин милион? Суми няма да коментирам. Аз очаквам този трансфер скоро време да бъде приключен съвсем официално. Така че той се намира в отбора, който го е поискал в момента. Вървят тестове. Други трансфери да и продължение има. Изходящи учени. Не, не очаквам аз такива. Самия Дели Руси каза, че групата му е прекалено голяма, за да работи с тези. Това е хубав проблем, който човек може да има. Най- обикновено проблем е, когато имаш недостатъчно хора. Да, ние съзнаваме това, че част от селекцията, която се направи сега, ще не постави в такова напрежение, но това е било решението на клуба. Ние гоним някакви цели, така че сме избрали да вървим по този път. Значи от основните футболисти никой няма стрига, не от Срошо, примерно? Не. Последно поне от мен, когато се освобождава треньор, се говори, че Таймир Стоилов ще се връща. Когато се освобождава спортен директор, обикновено първо от име е Наско Сираков. Има ли нещо вярно? Не. Благодаря ви.